Я се обърни към тати. Не, аз му правя клечи. Тия такова трябва да ги берем. Царевиците да ги берем заедно с шумата, да има заложа. И царевичака да го изрежем. Да ходим да дойдем. Дай го на баба ти. Вземи го кофе. Да изрежем царевичака. Дай бе. Остави ги вътре, баба ще ги носи. Да изрежем царевичака. Има ли тикви, тати? Има ли? Няма. Как виж, има. Има. Зелен, баба, зелен. Зелени още, баба. Зелени. Зелени, я гледай тук, гледай. Ето, там има един, тук е един, там. Има ли, бе, Коки? Има. Зелено тук още. Още му е зелено перце. Мек, я да се намери. Ето, узряла. Една динка узряла.